Община Шумен се включва в кампанията да изчистим България заедно, която ще се проведе на 17 септември. Мащабната доброволческа инициатива е под надслов «Подай ръка на природата» и цели да изгради обществена чувствителност по въпросите за опазването на околната среда. Ще се почистват замърсени места по Шуменското плато, в района на паметника Създатели на българската държава, Стария град, по пътя за телевизионната кула и около заслоните на платото. Желаещите да участват в кампанията могат да получат материали за почистване. Община Шумен организира два пункта за раздаване на чували и ръкавици в съботния ден пред информационния център на природен парк до паметник Създатели на българската държава от 9 часа и на паркинга до Стария град от 10 до 12 часа.